Святи Боже, в името на Исус, Те молим за Твоята благодат върху нас, за покаяние. Покаяние от мъртви дела. В името на Исус. Измивай ни със святата кръв на Божието агне. Измий сърцето ми от всеки идол, от идолопоклонение, идолослужение, идоложертвено. Освободи ме от идолите. Освободи ме от поклонение на хора. Помогни ми да се покланям само на Теб, чрез Твоя Син Исус. Исус е единствения път, единствената истина и единствения живот. Нуждая се от Него. Господи, очисти сърцето ми. Изпълни ме с поклонение и служение на Исус. Единственият посредник между Бога и човек. Божието агне, великият първосвещеник, Господ на господарите, Божият Син. Благодаря Ти, Господи. Също Те моля сърцето ми да го изпълниш със светите писания. Върховният авторитет на писанието да бъде в сърцето ми. Не човешки авторитети, а авторитета на писанието. Твоите думи няма да преминат. Господи, Твоето писание е боговдъхновено. Вдъхновявай и мен да разбирам писанието. Благодаря Ти. Благодаря Ти за вярата. Чрез вяра съм спасен. Чрез вяра имам живот. Чрез вяра получавам всичко. Моля Те за божествена вяра в моето сърце. Освободи сърцето ми от неверие, съмнения, колебания, страхове. Освободи сърцето ми. Освободи ме от притеснения, от безпокойства и изпълни ме с увереност, убеждение, сигурност, стабилност, вяра в името на Исус. Искам вярата на Исус да бъде в моето сърце. Искам вярата в Исус и в Писанието да изпълва сърцето ми. Благодаря Ти за благодатта, която дойде чрез Исус. По благодат съм спасен. Чрез вяра. Това са Твои дела, не мои дела, за да не се похваля. Само по благодат. И нека Христовата благодат да идва към мен и да ме изпълва
и да действа чрез мен. В името на Исус. Да приемам благодат и да действам чрез благодат. Да приемам чрез вяра и да действам с вяра. И аз ти благодаря, Боже, и отдавам цялата слава на Бог Отец в името на Исус. Слава на човек няма да дам. Слава само на Теб и на Твоят Син Исус. Прости ми за всяко прегрешение. Когато съм прославял човек, когато съм наблягал на закона, а не на благодатта, когато съм наблягал на закона, на дела по закон, а не на вярата в Христос. Когато съм вярвал в човешки думи, а не в Божите писания. Когато съм вярвал в човек, а не в Христос. Благодаря ти, Боже, и отдавам цялата слава на Тебе. И всичко в мен искам да става чрез Святия Дух. Не по плът, не по закон, а по благодат, с вяра, чрез Духът Ти, не чрез сила, не чрез мощ, а чрез Твоя Дух да действам. Нека Духът Ти да идва към мен, нека Духът Ти да ме изпълва и да действа чрез мен. В името на Исус Христос. И сега отдавам цялата слава на Теб, преди, сега и завинаги. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Амин. Слава на Бога.